Здравейте, казвам се Бедиха. Работя от около 7 години в магазини MyMarket на позиция салонен управител. В началото бях започвала на позиция продавач-консултант, докато бях студентка тук в Икономическия университет Варна. Какво ми харесва? Харесва ми това, че обслужването на клиентите, общуването с тях. Най-много ми харесва в ежедневието, че имаме достатъчно време и колегиалност между всички в офиса. Също така много ми харесва това, че ми дават възможност да уча, понеже съм студентка в Икономическия университет при вас. Имам възможността и да уча, и да работя. Харесва ми, че работя с обективни колеги, хора, на които може да се разчита, защото MyMarket е като едно голямо цяло семейство. Бих препоръчал MyMarket като работодател, освен коректността, която е характерна черта на компанията. MyMarket дава голямо поле за развитие. Има възможност за изява. Сме гледали на служителите като на хора, не просто на част от персонала. Отношението, което ще открият при нас предлагаме много възможности за учащи. Като и за малолетни, за непълнолетни, и естествено и много за студентски стажове. При нас много студенти са започнали по програма Младежка заетост, по програмите за студентски стажове, след което са получавали развитие и много от тях са в ръководните позиции на MyMarket и в момента.